Moj stihove. Безумни хора, болни люди, убиват днес народа моя. Но истината ще пребъде, доказана в борба и бой. Че разни хора, самозвани, фалшиви, хитри, обиграни, играят си с народа мой, а той мълчи, не дава вой. Вълци, чакали, лешояди, хиени, търти и мървояди, крадат на мравката труда и тайно трупат те блага. Отгоре всичко Господ вижда, кой краде, кой завижда, дано с истина разплата спаси родината ми свята. Затънали в тиня, кал, измърсени с кръв човешка, убиват, мачкат, нямат жал, шепа убийци, овис тежка. За цял народ, за теб, за мен. Къде си слънце, светъл ден?